Здравейте хора, аз съм Мегакрафт и днес снимам третия си епизод от поредицата си Survival самостоятелна игра. Нека да започваме. Така, как са гледали във втория епизод, тето вижте какво открих, 13 диаманта, лепис възраст. 13 диаманта ги открих още в първи епизод, де. И така, сега отворих нова мина и тъкмо сега ще да започвам да разкопам. Но преди това ми трябва да направя една кирка и 8 пръчки. Не, всъщност ще запазя две такива. Така, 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 така. Така. А, бък. Но защо? Вижте. Това е странно. Защо не ви става кирката? О, не. Не, бък на Майнкрафт. What the hell? И... Вече знам защо. Кълдърнен камък с люспеница. Не ви го препоръчвам да го имате, но сега, такъв е живота. Не мога да си направя люспена кирка. Просто. Така, най-накрая. Кирка. Така, ще оставя това и пръчките. Така. И да започваме с мината. Гледайте моите клипове, F1 Go. Също може да гледате, той е много добър ютубър и сега. Ако имате някакви претенции към клипа ми, кажете ги в коментари, защото не знам вече какво да снимам, нямам идеи. Затова сега почнах да снимам 10 епизода. Може да ми гледате клиповете, ако искате да си инсталирате Minecraft Story Mode. Minecraft Story Mode е доста интересна. Може да си инсталирате, вече излезе трети епизод. Но този сайт, където аз съм си инсталирал, ще дойде тя след една седмица. Но няма нищо, аз ще изчакам. Не ми се плаща 40 лева за една игра. Някои са много умни и си купуват играта. Не знам каква е разликата. Виждал съм купената и обикновен и моята. Няма никаква разлика. Мога да ви кажа и сега сайта. Сайта се казва Крохасит. И също може да си го изтеглите от един сайт The Pirate Bay. Много хубав сайт, пиратски такъв. И така. Да знам в този епизод открия диаманти или айрон, поне защото над мене има лава. Да си направим и до мене има също и мореде. Така че искам да си направя портал към Ада, да намеря души от края и в този епизод поне една глава на Winter Skeleton да намеря. Защото 10-ти епизод ще е брутален за мен. Ще се бия с Winter боса. Коли ще бие, аз или Winter боса. Може и да го смачка, може и той да ме помачка. Така че не се знае. Така... Продължавам да копая. И не откривам нищо. Защо? Само ендерман. Не, ендерманите няма как да дойдат в моята къща. В моята малка дупка. Също съм снимал как да работите с World Edit до евро. Също може да се... Да ви кажа една команда. Е така, се телепортираш до някакво тъпа и пише, например, на твой приятел името, но аз за сега не игра с никой, нали самостоятелна игра, няма право да използваш тази команда. Да, защото съм сам. Ако изпиша на някой друг името, ще ми изпише help, нали да напиша. Щупи ми се кирката. Нищо. Така. Може би трябваше да си взема малко повече торчове.
Дали да се кача догоре да си взема торчове? На кое ниво съм? 22. Дай да се кача докато е време. Да се правя още... Къде му колко торча? Също иска да ви кажа, че скоро ще излезе 1.9. Играйте, много е хубава. Нали, Snapshot 9 ги показва. Доста е хубава. И играйте. Така. Така. Забравих, че трябва да взема още. Така, дълго ми стигат. Ще направя почти стак. Почти, да. Още един въглен и една пръчка ми трябва. Нищо няма никакъв проблем. Само да натиснем F3. Да видим на кое ниво падам. И пето... ето тук. Така... Сигурно вече съм на 18. 19... Да, 18 лево. 17. Вие ги купайте малко така... Купайте като мене, купайте малко по-назад, защото може да ви излезне лава. Или някаква пещера и да ви изненада някой моб, така че не е приятно. Така, дано да не открия пещери, това искам да направя в този епизод. Така, супер. На 12 вол съм вече. И скоро ще ми се щупи кирката и пак да разкачвам. Нищо, колкото мога си купая. Ако не ще почне и с Iron кирката, защото сега открих Iron. Не, всъщност няма да си хубава, защото, нали, ви казах, че ми трябва кофа да се направя обсидиан. Така. И да запълним пътя така. Да сложим торч. И добре, продължаваме напред. Да, мога да направя 2 кофи, yes. Това е добре. Няма ли да намеря нещо? Редстоун, yes. Въпреки... Не знам защо се кефа. Мога да се направя команден блок. Вече мога да се направя командния блок. Да, командния блок мога да се прави на survival. Така... Дали ще открием нещо? Да наблизо да има някакво чудовище да го убия, да взема някакви XP. Мобове, идвайте. Да, и след малко ще се кача. Ще кача преди часа ми. Има Iron. Не, няма да рискувам. Няма да рискувам. Така. Това е нещо като при малко, може би. Ето, и тук си открих Iron. Какъв е проблема? Даже тук открих повече от там, колкото си открих. Так му да си направиш шлемче. Значи 5 за шлем, ще ми остана 9 и 3 кофи това време. Стигат ми. Трябва да си направя 2 кирки. Така, да, качвам се горе. Аз имам ли? Не.
А не така. Аз копах малко и какво гледам нататък. Тук ще се... Така го закопая, после не се обърквам. Така... сега се кача горе и ще хапна и парйока. Не се, тук ще хапна. Трябва ми това. Едно, две. Така. Така. Малко да го изпечем. Да правя колко кирки мога. Така. 4 кирки мога. Не знам, така ти ги сложа. 1, 2, 3, 4. Така. Така да си направим буклук. Така. Аз влезнах в буклук. Не си мислете това. Така. Колеровен камък, гранит, това. Редстоуна да остава в честа. Добре. Има не са красал. Чайте да вземе това. Това. Ако от люспеници и анденесия. И това също. Така. Тези неща, които са ми в инвентар, ще ги изчиста. Внимай, само да не падна. Така, така и така. От люспеници не ми трябва. И ще го затворшат. Не искам да ми излезе някаква люспеница. Пъй няма как да ми излезе. Много странно, защото като не съм ги... Като ги щупих, не излязоха люспеници. Седно спаунър на люспеници. Ми е дал. Както и да е. Моля се да не открия тук пещера. Редстоун още. Така, и така. И аз качих лево. Така. Какво е това? Айрон. Кеф. Кеф бацата, кеф. Само толкова ли? Сако, толкова. Извинете заради това. Добре, че намирам редстоун. Не, аз мога да го изхвърля и редстоуна, но просто качвам левел. С това го купая, не с друго. Пропаст. Така, имам квадратен камък. Не знам защо си взех братвата с мен, но както и да е. Така, даваме напред. Колко айрон взех? Само 4. Пак ли редстоун? Готино е, че ако си с диамантен кирка, yes. Намерих диаманти. Колко диаманта взех? 8 плюс 13, 21 диаманта, дами и господа. Кефаса.
и ще продължавам напред, може ли? Продължавам само напред. Готина ти е диамантената кирка, когато взимаш редстоун, не ти дава повече, отколкото когато го взимаш с айрон кирка. С диамантена кирка май даваше, да, 7 даваше, а с айрон кирка даваше 6 или 5, да. Зависи, не се знае. Какъв ти е късмет. Така, турчи и продължаваме. Още 3 диаманта и мога да си направя цяла даймонд броня. Това е добре. Но 2 диаманта за Enchanting Table и още 3 за диамантена кирка и сега от тази мина за сега съм печелил само 3 диаманта и там айрон. Доста. Да намеря още диаманти. Да. 22 лева съм. Добре, катих и 2 лева тапа. Пак ли е редстоун? Но този път ще го пропусна. Ми трябва да получи редстоун. Трябва да ми емералди. А да, също да ви кажа, че в 2.0, когато излезе, казаха, че ще сложат емералда на броня. И казаха, че е 2 пъти по-силна от диамантената броня, но 8 пъти по-трудно ще се намира емералд, нали? Вижте, от колко диамант открих. Каква ли руда не открих, само емералд не мога да открия. Емералдите най-трудно се намират. Така... Хоп. Дали ще намериме емералди сега в този епизод? Мисля сега след 3 минути вече да спра мината и да отивам да... Но зависи ако е ден де. Така... Ако и вие сте ютубъри и гледате моя клип и снимате с някаква друга програма, а не с Bandicam, моля ви свалете си Bandicam, защото ви прави клиповете адски малки. Например, сега ако снимам 40 минути, ще ми даде някъде към гигабайт. Ако снимате с Fraps, 20 гигабайта. А ако снимате секшън, пак е много. 20 минути и 1 гигабайт. Ако снимате с Camtasia, много трудно ще си я намерите. Обаче също така Bandicam е малко по-добричка. Защото ако ви цепи нещо в компютъра, нали, цепи в играта, тя го прави така, че да не ви цепи. Разбирате ли? Ако лаги на клипите, няма да ви лаги чак толкова. Сега не си мислете, че ако почне да ви лаги на всяка секунда и изведнъж ви спре, или спирате на едно място, ще мислите, че Bandicam ще го прави. Няма да го прави, просто ще изглежда малко по-странно. Ще по-малко ще се забавиш на клипа. Така... Сега да ви кажа, че вече излезе новия модел Predator. Много е готин. Ако гледате Shadow Hex, той вече го има. Трябва да го гледате. Много е добър. 16 гигабайта видеокарта, 16 гигабайта RAM памет, 8 терабайта локал диск C, идея общо. Така че гледайте, вижте го, добре. Ако искате, може да си го вземете за 8000 лева, май беше. Не знам кой си го купи този
Monster, можете и които изкарват пари в YouTube, ютубърите, Shadow Hex изкарва доста, имам 50 000 абоната. Така и сега като ми се чупи кирката, спържола. Да, точно, яска. Голд, супер. Ако намеря ако намеря ябълка, кеф. И тъй се скачвам. И айрон. Добре. Добре. Пещера съм. Взех всички айрон. Така. И вече да излям. Да. Добре, колко айрон се ход? 21. Доста добре. Може да се направя още една айрон кирка, айрон меч. Ще направя 3 кофи, айрон хелмет, айрон шлем и така. Може би няма да успея в този епизод да ви покажа как правя портал команда, но следващия вече задължително. 3. И 3 кофи, така. И вече съм нацепен. Така, 21 диаманта. Имам да... Сега да видим. Ако е нощ, вече спирам клипа. И добре, може вече да го спирам. Само тук да запълня дупката. Опа. Да. Да, свещен буклук да хвърля. Кълдринка, лък. Чакай да малко. Само да запазя. Тъй толкова. Така. Ръка. Добре. Фърлихме ги. Добре, така. Ще толкова кълдърен камък. Един стака редстоун ще остава. И това беше от мен. Аз съм Мегакрафт. Следващия епизод вече ще направя това, което обещах за този епизод. Благодаря ви, че ме гледахте. И до скоро. Това беше от мен.